майка ми иска да ме абортира, втория ми баща ми е пастрок. Аз съм от мюсюлманско семейство, Самет Ахмедов Салеев. Това ти е оригиналното име? Да, обаче така се налага, за бъдеще ставам християнин. Минавам и се Какво означава така се налага? 15-16 години ставам християнин от църквата, минавам със свидетелство от търговец на пазара. Това като твое решение? Да, лично мое. Защо? Защото много ми привличаше Исус Христос и иконите. Случило ли се е нещо, което да те накара да те привлича? Да, но когато вече баща ми втори ми малтирдираше по строгия, от това време преди много години, като бях от 9 години до 15 и от молитвите, аз се молих и на турски, и на български, защото дар е слово молитвата, няма значение какъв език е, важното е молитвата, как ти излизат от думите от устата. Алкохолик беше, малтредираше, биваше ми с колани. Коланите? Да, с колани от личния ми живот. Аз съм падал в кома. От бой? От бой, да, на времето преди много години. Всяко едно молитва, което той ми пребиваше, аз тичах към Бога. Една икона имах, тичах, се молих и се спокоях по този начин. Кога за пръв път почна да усещаш, че имаш някаква дарба? Не го си вземах на много сериозно от тази дарба, защото бях малък. Бяха лелите ми на гости в някакви пластмасови чашки, поглеждах на техните чашки, нали, без да пият кафе 7-8 години, мърморих някакви работи, обаче не го възприемах. Казваш, че неосъзнато? Абсолютно. Така? Да. И така стана след едно известно време, вече към 15-16 годишен, започнах да гледам на учителки, но когато вече тръгнах във Варна за средното си образование като професията си шивач, във Варна разбрах, че вече действително имам дарба по някакъв начин. Има ли? Да, не се разбирате или няма го? Не, имам братя и сестри. Отдалечени. Брат и сестра. Да, като отдалечени от от друг мъж. Да, в чужбина живеят. Говорим от едни родители ли? Не от едни и същи родители. Точно така, кръвната ви линия са различни. Напред. Да. За това сте отдалечени, не споделяте, не приказвате, но обичта си имате. Обичта си имаме, да. Но вода много е стачва. Сега кръвоизлив. Но той нещо на мен ми се е допаднало, за да ви го кажа, ще ви го кажа. Не говорим за вас. Нещо от майка ви е станало. Починало, умряло. Няма как да не се случи, щом в вашата чашка излиза нещо като е кръвоизлив. Имало е спонтанен аборт, да, преди много години. Да, това което е. Да, жива е жената. Да, много жива. Чакай. Майка ми имала спонтанен аборт преди много години. В кое? Потвърждава или отричай? За кое да потвърдя? За ютото имате нещо. За кое? За кое? Ютота. Нещо остава на народа и тя следи. YouTube? YouTube? Да. Правила съм с музиканти някои неща, но в момента не може да ги гледат. Тя избира хората. Аз съм избирала хората. Избира хората, избира какво, що, с кого, как да работи. Това го потвърждавам. Правих сешъни с музиканти известно време, в които представям нови групи. Те свирят авторска музика. А ти какво избираш? Групите, песента, мястото, всичко. Всякото отговорно лице, което да избере. Ти по принцип характер голяма жена ще станеш. Бюро те виждам. Бюро. Бюро, по който да успееш живота. Не е сцена. Не е сцена, бюро. Бюро, някой да е... Не искам не е бюро, не е бизнес дама жена. Начин е такова. В момента обвързана ли е? Аз не виждам да е обвързана. Правилно не съм. Защото тя е била... Ликове има. Какво значи? Ликове. Значи в ютата пак нещо виждам. Който ще направи някакъв проект, тръгнала да прави. Фотосесиите ти. Да, фотосесиите, за да може да харесат хората България при нея. Тя е хубаво борбено момиче. Нещо изкуствено ще се сложи. Или вече си сложила? Не съм. Няма да сложа. Защо тогава? Ти сигурна. Чакайте. Щом изкуствено излиза, ще разберем какво е изкуствено. Какво е изкуствено? Искам да видя. Защото да не е по-лошо. 350 кубика. Да не е по-лошо. Маска няма. Аз обаче не разбрах какво стана малко се Какво ти направи впечатление от това, което... Направи впечатление за завършването, за листа химикалката, защото ми предстои да се дипломирам. Направи впечатление, че каза това за лика и за пътуването и прибирането, защото аз съм била из цяла Европа и всъщност има такива моменти, в които постоянно пътувам и се прибирам. Че с баща ти нямаш отношение? Нямам много, кой знае колко отношение. Че жена ти е помагала, позна? Да, позна. Че жена ти той видя, че ментор. съм била с добри отношения с шефовете ми, но всъщност имам жена в живота ми, която ми помага и това е баба ми. Друго какво за книжката позначи?